Хиляди германци протестираха в центъра на Берлин срещу събирането на данни за телефонните разговори и масовото наблюдение в интернет. И в София пред парламента около 200 души се присъединиха към общоевропейската инициатива, наречена "Свобода, а не страх". Организаторите от електронна граница настояха за отмяна на общото събиране на информация за комуникациите и местонахождението на граждани в България и Европа. По отношение на интернет достъпа, електронната поща и интернет телефонията, у нас се очаква наредба, която ще влезе в сила от 15 март 2009 година. Протестираме срещу събирането на всякакви данни, без да има някаква реална причина за тях. Аз това питам на кого му трябват моите данни и какво може да направи с тях. Постепенно към протеста се присъединиха и представители на други неправителствени организации, които издигнаха лозунги срещу Държавната агенция за национална сигурност. Цялото българско общество се убеди в миналата седмица, че и в България нищо не се е променило от гледна точка на следене на журналисти, подслушване на депутати. Протестът беше изключително тих, докато на площада не се развяха знамената на Българския национален съюз на Боян Расате. Само за 30 минути шествието, което беше замислено като граждански протест, бързо се политизира. Тук дойдоха анархисти и националисти, което принуди организаторите да отправят ето този призив. Значи протестът е граждански, не е политически. Моля знамената да се свалят. Шествието обаче приключи мирно и тихо пред представителството на Европейската комисия в София, където от електронна граница настояха за забрана на общите регистрации на всички пътуващи с самолет, както и забрана на информационния обмен с Съединените щати и други държави, които нямат ефективна защита на данните. За BTV новините, Светослав Иванов.